Полина и днес ще ви споделя отново за петте ми любими неща тази седмица. Като тази седмица прекарах в Бергамо и в Милано. Аз ви споделях преди, че за кратко работих и живях в Бергамо. Този град ми е наистина познат добре, така че в видеото, което предстои да ви споделя другата седмица, ще споделя и много ценни, по мое мнение, съвети, свързани с пътуването до града. Като сега искам да упомена, че града е супер добре локализиран, достатъчно близко до Милано, буквално на 45 минути с влак, който струва 5 евро, достатъчно близо е до езерото Комо, достатъчно близо е до Верона. Общо взето, ако решите да се настаните в Бергамо, хем няма да се блъскате с туристите, с такъв чак поток от туристите, хем ще сте на една ръка разстояние до много други красиви места в Северната Италия. Като днешното видео, първото нещо от петте, за което искам да ви споделя, е астрочасовника в Бергамо, който не ми дава покой. Ние се върнахме буквално вчера и продължавам да размишлявам по темата. Знаете, че съм запалена по астрологията, мисля, че много от вас са запалени по астрологията. Та хора в този град, в горната част на града, която се казва Читалта, точно на Пиаца Векия, то е стария площад, има астрочасовник, който всеки ден в 12 часа показва, че сме в момента точно 12.00 и просто хората явно още през средновековието, тъй като града и конкретно този площад са средновековни като архитектура, т.е. говорим за някъде 16 век, те още хората тогава са били запалени по астрологията и са следяли движението и на Слънцето, и на Луната, и на този астрочасовник има разположени знаци на всичките зодии, 12-те зодии, като те са разположени по оси, тъй като астрологията се смята, че самите знаци не са толкова важни по-отделно, колкото са важни осите им, т.е. темата. И като темите са противоположности, т.е. аз съм Везни, съответно на мен противоположността ми, така се каже, е Овен и аз трябва да развия в себе си овенските черти, за да имам добре балансирана ос. И на този астрочасовник зодиите са разположени именно по оси. Древните хора там са проследявали и кой градус, кой знак сме, тъй като в астрологията, в равнодобната система, всеки дом съответства на 30 градуса от един знак. И на тази пътечка в Бергамо има разчертани градуси, които са общо 30 за всеки знак, но не знам, мисля, че вече започвам твърде много да задълбавам и за да не ви досъдя за астрологията, защото някои от вас вероятно няма да са толкова запалени, колкото мен и другите. Искам само да спомена, че когато сте в Бергамо, задължително обърнете внимание на тази дупка, през която минава светлиния лъч и индикира фазата на Луната, движението на Слънцето. И следващата точка е свързана вече с модата. Днес искам да ви споделя за дънките за бремени, от които съм страшно доволна. Много от вас ми пишат, че имат интерес да снимам все повече видеа за бремени и аз планирам такива. Просто искам да съберем първо максимално много информация и ако щете и опит, какъвто мога да събера за тези няколко месеци, за да мога да съм наистина от полза. Но днешните дънки, с които бях и през седмицата, тъй като имам два чифта, бели и така доматено-червени, са супер попадение и се заслужава да бъдат споделени, така че те са номер 2 в днешната рубрика. И двата чифта са на LC Waikiki, супер попадение ценово, 24 лева струваха. Проблема на тези дънки, че много бързо се изчерпват. Така че моят съвет е, ако няма ваш номер в един магазин, отидете по-скоро в другия магазин, защото според мен си заслужават и в другите, на други брандове също имат, разбира се, дънки за бремени, но тези са много по-свободни в областта на корема и някакси ластика им е толкова готино измислен, че за мен лично те нямат аналог. Така че си заслужава да се обиколи дори ако щеш града, но да се намери правилния размер и тези дънки въобщето са
ще са оправдана занимавка. Аз трябваше да обиколя три магазина, за да намеря. Както да няма. Трето нещо, за което искам да ви споделя, е брънча, на който бях днес с една приятелка. Отидохме в заведението Wonderland, което е много популярно в София напоследък, но все го отлагах. Посещението на това място и днес най-после отидохме и останах супер очарована и от храната, и от ценовата политика, и от интериора. Така че горещо препоръчвам, ако търсите ново за вас място и не сте ходили още до Wonderland, намира се на улица Парчевич, София. Хвърлете му едно око, според мен ще си заслужава. Ще си я заслужава, трябва в същото това време да използвам. Четвърто нещо, за което искам да ви споделя днес, е бяла косметика, която ползвам. Тъй като все по-често получавам въпроси, свързани с темата пилинги и борбата с белезите срещу акне, от акне, по-точно белезите. И днес си казах, че крайно време да помена и във видео тези мои два любими продукта. И двата са на швейцарския бранд Телксан. Той не е супер популярен все още в София, но според мен заслужава внимание, защото имат патентовани формули, много чист състав, висок процент киселини, като дори аз като бремена не виждам нищо лошо в това да се използват. Разбира се, не 20% гликолева киселина или 30% някаква друга, но 10% примерно, дори за бремени е супер, няма как да навредят. Пък ще дадат гарантиран резултат. Вие обаче, ако не сте бремена, по-скоро бих ви насочила към друг продукт на същия бранд, който е с 15% салицилова, прощавате, гликолева киселина и е също за нощна употреба. Като този продукт пък се казва Advanced Perfect In Shield, той вече е с риска фактор и е за дневна употреба. Тоест използвам тези два продукта в дуо и съм наистина изключително доволна, защото успяват, по-точно този продукт успява да излющи горния слой кожа, да изравнява релефа и то за тези два месеца аз виждам видими резултати. Аз вече съм на 28, тоест вече лека по лека започва да се забавя производството и синтеза на колаген, на еластин и кожата има нужда от по-силни съставки, които да са включени в кремовете, т.е. вече не говорим само за хидратация, а за нещо по-силно. По същото време пък не съм фен на толкова рана възраст, като 28, ако ще 30 години да се ползват филери или ботокси. Така че по-качествена и ако щеш по-скъпа, ако това е свързано с качеството косметика, според мен е добро решение и за anti-aging казуси, и за излющване на горния слой кожа с цел изравняване на релефа, било то от акне или от някакви други белези. И пето нещо, за което днес искам да ви споделя, е приложение за навигация. Аз не съм активен шофьор, но пък баща ми е и половинката ми е също активен шофьор и двамата ми обясняват, че това е най-доброто приложение. Хубавото при него е, че е напълно безплатно. Казва се Waze, а днес видях колко добре показва и трафика, и за камерите алармира звуково включително. И също, от което на мен пък лично много ми допадна, е, че когато примерно Патрик ме пита къде те оставя, аз му кажа Wonderland, той не ми казва кажи ми точен адрес, а понеже приложението е свързано с Google, директно си вписва примерно Wonderland и ни излиза точен адрес на Парчевич. Тоест, това пак според мен е супер улеснение. Да, това е причината да реша да включа и това приложение в днешното видео. Надявам се като цяло петте неща да са ви били любопитни. Аз се старая да включвам максимално разнообразни елементи, за да ви бъде наистина интересно и полезно и да има за всеки го по нещо. А сега, приятели, ви казвам чао. Другата седмица очаквате видео за Италия. Пожелавам ви днес страхотен ден, благодаря ви, че сте с мен в любимото ми хобби, харесате това видео, абонирайте се за канала и целувки от мен. Чао!